40 години празнувате днес. Купона тази вечер ще бъде до нощта. 4 внука обичат ви безкрайно. Радвайте им се вие дълго и всеотдайно. С усмивка обикаляйте света и звъднете вашата мечта. Честита годишнина! Честита годишнина, бабе и дядо, да сте ви здрави и много да живеете 100 години. Много ви Честита годишнина, семейство Накови! Споделихте години, мигове, страх, обич, Тревога, гняв и опора, но все тъй сте заедно. и все тъй щастливи. И все тъй всеки без друг, един без друг не може. Знаеме ние. Честита годишнина! Живи и здрави и На много здраве. благословени. И добре, че ви имаме. Много сме щастливи. И така най-вече ви казва на здраве. С водичката. И след 40 години ще бъдем заедно. Боби, дай шампанско! Дай сигурно. Сипвай! Обратно, Боби! Обратно! Сипвай по За ваше здраве ще... За ваше здраве! Да сте здрави! А защо не присъстваме и ние на тая? Да, защо не сме И заедно? след 40 години. А ние след 40 години сме заедно. Другите 40 ще присъстваме. Сметахме, че Боби е била на 12 години на вашата сватба. Представете ли си? 40 Още десетилетия. си играла с куклите. Да. Да. А има и такива. Боби си била още малко, че го изпих. Така чаша. И на Има ли така? Стига толкова се напиете са. Моля ли се Имаме пред ягодки във ваша чест, шампанско, ягоди. То сте много години направо. И годишнина не сме камали да празнуваме. Да, имаме един голям грях в семейство на вас. Една тайна, която носиме 40 години. Ние нямаме грях. Вие нямате, че сте била на 12 години. Да. Ние с Еделин имаме един грях и решихме, че е време да го споделим. Да го признаем, защото много тежи. От вашата сватба си откраднахме 6 малки чаши. Хавана купли бяха дълги. Орбика ли? Орбика бяха чашките. Дълго време ги ползвахме, може би към 20 години. И... Защото да нямаше чаши с надпис. Да. Затова не взеха сметките накрая. Не смеехме да признаем толкова години, но сега решихме да се отдържаме на този това. Аз признавам, че Между другото, да, имаме подарък за вас. Прибери чашки. Златна ще за вашата. Така да ви е дълго, толкова златно. тя ще пробва следващото. Много известен художник на картина. По-известен чужбина от България. Много известен. Си сложи над камината в Гава. Да. Сигурна съм, че ще ви харесат. Вие нямате такава хубава картина във вашата колекция. Да, нямат, нали? Така е преснимане. Не, истинска е. Напълно истинска, виж. Маслени бои, нали? Маслени. Други няма. Да. Димитров майстора, нали? Да, много е скъпа. Ще получите, въпреки че не сме канени за годишнина. Ето казах добра сега, стига толкова. Благодаря много. На здраве, здраве да сте. Още 40. И весело изкарвам. Обичаме ви. Да ни поканите на златната сватба. Да. Моите приятелки ми изядаха ефирното време и ще бъда много кратка. Само да кажа колко много значите за мене, как сме били цял живот заедно, а за вашето търпение 40 години просто нямам дума. Трябва да се търпите още 20 години поне, най-малко, и пак да бъдем заедно, да сте живи и здрави на многая лета от мене. Primera, привет от тати на
Честита годишнина семейство Накови! Рени и Ясен, бъдете здрави, усмихнати и щастливи! Първия ми спомен от вас е на моя 17-ти рожден ден, когато цяла нощ прекарахте на балкона при минусови температури март месец, целувайки се. 12 часа целувки. Бъдете здрави и се обичайте! Скъпи приятели! Мило семейство Рени и Ясен Накови! Първият ми спомен от вашия съвместен живот беше веселата ви сватба. Лютите рекия на бай Младен и тежкия махмурлук след това в спалното на Пежи. Дъгата около вас е много цветна. Вие сте нашата пролет, лято, есен, зима. И след одобрението на Ясен и ние се оженихме. Толкова желание имахме да сме с вас заедно, че спяхме на едно легло с Христина в апартамента на Иван Вазов, един върху друг, но само и само да бъдем близо до вас, с вас. Силни, раздаващи се, помагащи, верни приятели, вие сте нашите вдъхновители. Вие сте за пример и подражание. Заедно повдигайте канари. Ние бяхме и сме на вашите криле. Моля ви, не спирайте да ни обичате. Нека още дълги години бъдем с вас и остаряваме заедно с вас. Бъдете винаги щастливи, пазени от ангелска ръка. Същите само радост и пролетно слънце. Честит празник, мили Рени и Ясен. Честит празник, Рени и Ясен. Обичаме. Много обичам. Много, много, много. Рени, Ясен, честита годишнина, честит празник, честит юбилей. За вас мога много да говоря. Вие сте част от моето семейство, така ви възприемам. Не напразно ви избрах за кръстници на моите деца, но наистина аз страшно много ви обичам и ви се възхищавам на това, че можете да сте заедно, че вдъхвате спокойствие на всички нас, че вдъхвате увереност. Вие сте като гаранция за качество във всяко едно отношение, било то за някакво преживяване, било то за някаква услуга, било то за някаква отговорност да се поеме, било то дори само за един приятелски разговор. И просто наистина много ви обичам и за мен наистина сте пример за подражание. Вие сте толкова, двамата сте толкова различни, но изключително добре си пасвате и образувате едно цяло, което според мен никой не е в състояние да разруши. Сега по отношение на смешната случка, малко ми беше трудно да си спомня, защото наистина познаваме се няма 35 години. Може би в сравнение с другите приятели ни е малко по-скорошно приятелството, но за мен това си е от 18 годишна възраст, моето израстване. Вие сте присъствали изключително активно в всеки етап от живота ми, във всяко мое събитие, което е било важно за мене и продължавате, за което благодаря на Господа, благодаря на Вселената, че ми е дала тази възможност да сте моите приятели и да продължавате да бъдете такива. И не само приятели, пак казах, вие за мен сте част от моето семейство. Пак да се върна на случката, това, което винаги много с смях се сещам е на яхтата през 2004 година, ще уточня годината, защото знаете, че аз помня такива неща, когато не успях да напсувам от името на Ясен капитана, когато разисквахме и разглеждахме финансовата ситуация на лодката, когато бяхме на екскурзия в Турция. Ясен ми каза да го напсувам на няколко пъти капитана. Аз така и не успях. Рени ме подкрепи. Оттам нататък той си ядоса. Обясни ни, че сме завършили графското училище и 3 дена ни проговори. Тогава беше малко сконфузено, но после всичко мина и сега си спомняме само с насмешка. И Ясен ние не знам дали си убеден, но аз съм убедена, че с Рени сме завършили в графското училище. Не знам точно кое, но със сигурност в различни випуски, разбира се, но ние сме си графини. Това е положението, свиквай и го имай предвид при евентуален наш спор.
Това е от мене. Много ви се радвам, много ви обичам. Обичайте се, не спирайте се, подкрепете. Имате прекрасни деца, прекрасни внуци и просто желая ви всичко най-хубаво от цялото си сърце и душа. Целувки, прегръдки и весело прекарване на всички ви. Ciao! Ciao Irene, ciao Yassen. Tanti auguri per il vostro anniversario e altri 100 anni assieme. Buona festa, buona giornata e tanti auguri. Мило семейство, честит празник! Пожелаваме ви още толкова години да бъдете заедно. Не забравяйте, че всичко, каквото сте постигнали заедно. Спомням си първото ни пътуване заедно до Югославия. Нали си спомняте, че никой от нас нямаше кола и Ясен взема трабанчето на баща си. Пътувахме бавно по пътя като костенурка, но пък беше много весело. Много празници сме прекарали заедно, много пъти сме си помагали в трудни моменти, за което искам сърдечно да ви благодаря. Не забелязвайте дребните радости. Радвайте се на живота. Радвайте се на прекрасните си деца и внуци. Напредване на годините ще имате все по-голяма нужда един от друг. Прощавайте си грешките, дори тези, които трудно се забравят. Обичайте се и все по-често поглеждайте в очите на другия. Желая ви щастливи години напред. Целуваме ви и ви прегръщаме. Ваши умове. Здравейте, приятели! Честита годишнина! Честита родинена сватба! Пожелавам ви най-вече да сте живи и здрави, за да можете да се радвате на внуците, на децата и на приятелите си. Желая ви да продължавате все така да се обичате, цените и уважавате и да споделяте заедно всички радостни моменти. Живейте го този живот! Той ви обича! На здраве! Здравейте! Честита годишнина! Как си, мое мило джудженце? Качи се на 4-ти етаж вече като семейен. Какво да ти пожелая? Освен, че си ударил най-големата щица от тотото с какареницата прибра, нали, да те направи Софиянци. Пожелавам ви да сте само живи и здрави и ти, Ясен, не повече да работиш, защото имаш внуци за отглеждане. Весел празник и поздрави от нас. И да почерпиш на патерица. Пожелавам ви да заподелите много континенти и океани и да имаш много приятели и да не се карате и да навикате и какво друго? Имаш ли нещо друго кажеш? Добре, ти една целувка. Обичам те. Ви. Обичам ви. Честита годишнина, пожелавам ви да бъдете живи, здрави, все така добри и толкова много да ни обичате. Също така да имате много пътувания, да посещавате различни места и да имате прекрасни моменти. Честита нова годишнина!